Четирите продукта на Китао, които се пазват като пъзел и как правилно да ги използваме. А най-хубавото, има 40% отстъпка до края на месеца. Първият продукт, с който започваме е Matcha Chia Cleansing Cream. Той премахва както грима, така и SPF-а, което е изключително важно, за да имаме една чиста и хубава кожа. Матчата се бори с свободните радикали, а чията подхранва кожата. Първоначално започвам като го нанасям на суха кожа и той започва да топи и да маха грима от деня. След това добавяме вода и става млечна консистенция, която маха и SPF-а. Втората стъпка е един много интересен продукт, който се нарича Matcha Chia Enzyme Powder Wash и изглежда така. Вътре в него имате отделни сашета с продукт, като едно такова може да стигне и за до 2 измивания. Какво се случва с него? Отивате на мивката и го мокрите с вода. При смесването се образува кремообразен продукт, с който може нежно да ексфолирате лицето. Папая ензимите изсветляват, киноата балансира себума. Трета стъпка е този лосьон, който може да нанесете по два начина. Първият е на памуче, вторият директно върху ръцете и после на кожата. Той попива моментално. Тук съставките са много интересни. Първо има комбинация от матча и акай, които създават един антиоксидантен щит. След това имаме киноа и чия, които помагат кожата да бъде хидратирана. Стигаме до последната стъпка. Този крем, който запечатва влагата в кожата, но без да я омазнява и не лъщи. Това го прави перфектен за подгрим. Той намалява сухотата в кожата и също така се грижи за това тя да е сияйна. 4 продукта по-малко от 2 минути. Резултата – хидратирана и блестяща кожа. А сега може да се възползвате 40% отстъпка.